Сега, как сте? Не вълнувате ли се за троянското изпълнение? Много обичаме Троян, между другото. Идва ли сте? Да, тук съм за първи път съм карал ски в живота си на Беклемет. Браво! Значи, да, ние сме много близо до този край. Павката е от Русе, аз съм от Утракан. Това са ни и на мен също едни от първите спомени, когато сме идвали на почивка с моите родители. В Троян, по разни хижи, къщи за гости. Просто уникален град, уникална атмосфера, много топли хора, добро посрещане. Можем всеки ден да идваме да пеем в Троян. Тръгнах от дулата, знам, че боли да избухнеш и да си добре. А колада има 9 кръга, аз ги преминах, брат, и 9-те. Не дей да ме мразиш, че купил съм на жена си чисто ново Порше. Но жена ми като нямах нищо, в мене повярва и в мен се закле. Според вас, кой е по-претенциозният? Ако трябва някой сега да се тръгва от тук с каруца, кой няма да се качи в лимузината? От двамата. И двамата ще се качиме в каруцата, повярвай ми. Само ако Да, може изобщо. коня да е бял. Отговорихте. Така е. Да не си ни подготвила кон с каруца. Ще си помисля, ако направите готин купон. Ние правим гарантиран купон. Добре, И не така е. купон спектакъл. Добре, така е. И още нещо чак да ви питам. Ако трябваше да напишете парче за Троян, как ще да се казва? Може да си помислите малко, през това време ще запълня с нещо. Директно отговаря. Беклемет. Оставам тук. Уоу! Добре, ще го съчетам някакси. Добре, ами успех ви пожелавам. Сигурна съм, че ще се справите, ама все пак. Айде, Благодарим, до скоро. скоро.